на традиционния кукерски празник Пес понеделник. Пес понеделник. Традиционен празник, очакван с трепет и вълнение от деца и възрастни, от роднини, приятели и близки, от близки и далечни села, а също и тези, които ще поставят кожената маска, вълненика с гърбицата, ще вържат чановите и домбелеците, за да размахват кървавата спатилка и веселят хората. Площадът, наречен купището, сега подходящо декориран, предлага своята длан за започване на традиционния парад на кукерите. Трябва да ви съобщим, че гости на нашите песеци са техните събратия и верни приятели от Тория, Сушица, Варвара, Климен, Дъбене и Семитли. Широка лъка получи богата лирична известност. Някои наричат село приказка, други стара звънка песен, трети селото на сводовите мостове, четвърти долината на чановите, селото на черметата и селото на гайдите и песните. Всички те имат право, защото нашите деди и прадеди били зидари и овчари, но смели и непокорни пред враговете, които по исторически причини са се заселили в тази непрестъпна пазва на планината, лишена от простор, достатъчно слънце и небе. И то в най-тежките години на робството, но оставили богато културно наследство в областта на архитектурата, фолклора и етнографията. Уважаеми госпожи и господа, драги гости, добре дошли на нашия традиционен празник Пес понеделник 2001 година.
Даже някой... Може една снимка да направиш тук на съвет, но там е това. Да може. А, така. Дайте, от читалище ще го спрати, аз от читалище ще го спрати при вас. Аз също съм играл в самоделния театър с Борти, по негово ръководство. Как ще го ревиш нека правда ще бе? Страхотна беше. Страхотна беше. Играл ще. Ама верам да бъдеш първо. Ама да барам, аз му не се случва. Кой да върна? Кой ще пива на пиво? Аз му се не върнави. Фанал се за пиво. Що ли са? Гледа го сега. Ето гледай са. Айде видиш какво са. Нема да връзва нищо.